Здравейте от цяла България. Сега по повод ще говорим за една тема, свързана с инвалидните пенсии. В последно време много се говори и се говори с идея и виждане да се спрат инвалидните пенсии. Това е едно намерение, виждане от страна на Министерството на труда и социалната политика, а в последно време много се говори и се обсъжда и от парламента, от депутатите. Ние, както Съюза на глухите в България, така и всички национално представени организации, което включва Съюза на инвалидите, Съюза на слепите, Съюза на сляпоглухите и всички други, които сме общо около 20 организации, които сме включени в Националния съвет за интеграция на хората с увреждания, който е към Министерски съвет, винаги изцяло сме се обявявали против спирането на инвалидните пенсии, против мерките, които искат да вземат от Министерството на труда и социалната политика. Сега изненадващо последно събиране на парламента, обвързано с дискусиите, свързани с промените в кодекса за социалното осигуряване, в парламента депутатите взеха решение да спрат инвалидните пенсии за хората, които работят. Написано е, информирано е официално във вестник 24 часа. Вестник 24 часа. Националният осигурителен институт получи изненадващо правото да спира пенсиите на хора с увреждания, които работят. Единственото условие е работата им да е свързана с условията на труд, които са сред противопоказанията за заболяванията, които са им дадени от ТЕЛК. Такъв текст одобриха депутатите при второ четене на промените в кодекса за социалното осигуряване. Късно вечерта във вторник. Така. Малко по-надолу пише, че този текст реално дава възможност да бъдат спирани пенсиите на изключително много хора с увреждания, което го обясняват експертите. Ние, хората с увреждания, като цяло, защото това е проблем, който засяга не само нас, глухите, това е проблем, който засяга всички хора с увреждания. При всички положения трябва да се противопоставим на тази идея, на това виждане от страна на правителството, на парламента, да спрат инвалидните пенсии по един или по друг начин. Това ще е много тежка борба. И при всички положения не трябва да се отказваме, а напротив, обратното, трябва да направим отпор. Та във връзка с това, следващите мерки, които ще предприемем от наша страна, са: първо, извънредно свикване на Националния съвет за интеграция на хората с увреждания, където официално национално представените организации да се изявим против спирането на инвалидните пенсии.
да напишем официално писмо, официална декларация, които да изпратим както до парламента, така и до НОИ, до Националният осигурителен институт. Това е мярка, в която много близко време, колкото се може по-бързо, още следващата седмица, трябва да направим. Второто, което е, тъй като няма пълна яснота как могат да постъпят от Националният осигурителен институт и могат изненадващо да спрат пенсиите на някои от глухите хора, тази връзка, ако има такива случаи, хубаво е веднага тези глухи да знаят, да се обърнат към нас в Съюза на глухите в България, да покажат документи за спрена инвалидна пенсия, да направим необходимите копия, да ги приложим в документация, която документация да използваме срещу това и да се бориме за спирането на тези инвалидни пенсии. Действително, ситуацията е много напрегната, много неприятна. Затова ще трябва да се процедира много внимателно и прецизно. Мене лично наистина действително много ме притеснява това. И ми се иска, въпреки трудния момент, въпреки трудностите, да успеем с всеобщи усилия, всички ние, обединени и заедно, да се пребориме с този проблем, който изниква. Надявам се да успееме. Благодаря ви за вниманието.